Седмица на дискусии, въпроси и протести от страна на земеделския бранш. Причината – отпадането на забраната за внос на украински продукти. В колапс ли е секторът и спекулация ли е, че вносът на зърно ще доведе до намаляване на цените на фуражите, например? Чуйте част от коментара на Преслав Борисов, член на Български фермерски съюз, който беше гост в студиото на AgroTV. Това са спекулативни въпроси. Тая дни казват, хубаво ще паднат цените. А един след два месеца, какво ще спориме, дали са паднали? Нито се оправдава, че международните цени се променили, че тока се е дигнал. Важно е да разберем контекста, в който се намира зърнопроизводството в частност, тъй като другите отрасли са още по-тежко състояние. Но зърнопроизводството в частност, тук съм несъгласен с министъра, че то се намира в масивно състояние. Това не е верно. Този сектор работи сравнително доста прилично. Че има проблеми в него, има проблеми. Няма сектор, в който да няма проблеми, където да било по света. Но ние имаме една много особена ситуация след началото на войната. След началото на войната имахме един много сериозен пик в цените. Този пик в цените, който се получи, създаде първо доста един сериозен приход в част от фермерите, тъй като той се получи след март нататък. Тоест голяма част от малките фермери, по-дребните фермери, те нямаха възможност да съхраняват стоката. Но голяма част от по-големите фермери и търговски дружества, разбира се, реализираха сравнително добри печалби. На базата на това нещо вече усещането в бизнеса се промени, че този сектор работи с по-висока норма на печалба, този сектор работи с по-високи цени. На базата на това, добавяйки и торовете заради цената на гъста, се създаде една доста така еуфорична, мога да кажа, ситуация, в която и рентите започнахме да дигаме и да предплащаме дори. Преди това рент се плаща накрая. Сега доста от фондовете изискват рент се плаща авансово. Пак казвам, това не е случай за всички, но има го това нещо в бизнес. И благодарение на тази атмосфера, която се създаде и тази еуфория, се създаде чувство, че цената е висока, че може да понася повече разходи и бизнеса може да се развива, защото всеки бизнес има цикъл и тук сега се видя цикъл, в който бизнесът може да се развива напред. Много бързо обаче тази крива падне, то може да се види от Матив, всеки, който погледне, нали, графиката на Матив, ще види колко бързо е качването и колко бързо е свалянето. Обаче свалянето не се възприе лесно. Фермерите миналата година имаха шанса да продаваме на около 650 лева в началото на кампанията. Естествено, когато цените преди месец са били с 100-100 лева повече, никой не искаше да продава. Започна да се задържа една стока, започна да се опитва, нали, бизнеса да генерира, защото все пак казвам, прогнозираха се по-високи разходи. Не е само, нали, както казват от лакомия, не е вярно. Предвидиха се по-високи разходи, те трябва да се предвидят с по-високи цени да се покрият следващата година. Така че на базата на това се създаде и това изчакване. Пазарите непрекъснато падаха от тогава, да не говорим от нова година, които наистина още по-осъзнаемо започнаха да върват надолу и започнаха се реализира и износ, започва се реализира и голями продажби, но те не можаха да компенсират това задържане на двете стоки, което се получи, и се оказахме си много висок преходен запас пред нова кампания. На нова кампания, какво се получи от метеорологична гледна точка, защото това са цените. От метеорологична гледна точка имахме сравнително суха зима. Пролетта в самото начало не беше добре, след което започнаха дъждове, нещата изглеждаха сравнително доста прилично и за царевиците, и за слънчоглед. В края на лятото това се оказа, че не е така, сушата наистина настъпи доста сериозно, особено в някои места, следствие на което се отрази и на добив. И ние в момента се оказваме в ситуация, която е и икономически, и метеорологично много тежка, т.е. сравнително ниски добиви, сравнително недобро качество на много места и на пшеница, което виждаме с ниски хектолитри и така нататък. Много ниска цена, още веднъж повтарям, и много сериозна политика в целия бизнес. Всеки ден се говори за зърната сделка и то в цял свят на най-високо ниво. Т.е. много се политизира процес. Както говорихме в началото с вас преди предаването, това, което се получи и на Матив, всяка една атака, всеки един дрон, който падаше по пристанищата, той веднага коригираше Матив доста активно, по 10 евра нагоре, надолу, което са много сериозни и волатилни неща, които се случват на пазара и още повече го затрудниха. Тоест тези три фактора изключително много затрудниха целия бизнес и поставиха, нали, целия сектор под много сериозно напрежение. И на фона на това напрежение, като катализатор, се яви и освобождаването на вноса. Междувременно Европейската комисия е анализирала данните, свързани с влиянието на вноса на 4 категории селскостопански продукти от Украйна. Заключението е, че благодарение на работата на координационната платформа и на временните мерки, въведени на 2 май 2023, са изчезнали изкривяванията на пазара в 5-те държави членки, близко разположени до Украйна.